Здравейте, скъпи зрители! Вие сте със седмичното коментарно предаване на телевизия България 24 срещу течението. Днес съм подбрала две теми за предаването, защото смятам, че те не бяха достатъчно осветени от традиционните български, не са традиционни, казват им казионните български медии. Първата е външна и мога да озаглавя темата «Ефектът Тръмп». При избирането на Тръмп за втори, макар и непоследователен мандат, предизвиква страшни ефекти по света. Например, последните 4 години, откакто демократите бяха на власт, те не само отвориха границата за нахлуващи мигранти от цял свят, не само от Централна Америка, не само от Латинска Америка, от целия свят, от мюсюлманските страни особено много. До там се стига, че Хизбула, представете си, ливанската, вече имала своя клетка в Мексико и чака да влезе в Америка. Създадаха тъй наречените sanctuary cities, градове убежища, където кметове, губернатори и така нататък са от Демократическата партия. Те осигуряваха пари, храна, облекло, здравни грижи и най-вече квартира, места за живеене на пристигащите мигранти, без да се интересуват откъде са, що са, кой убиец, кой избягал от затвора, например, хора, които са осъдени на смърт в своите страни. И какво сега се получава? Първо, не е ясно колко милиона са нахлули. Нека да дадем първи номер, колеги. Администрацията на Тръмп трябва да определи колко милиона са. 8, 12, 18, 20. Защото 12, примерно, са само тия, които са били регистрирани от граничните полицаи при пресичането в определени точки. Те имаха любими маршрути, по които минават, примерно през река Рио Гранде, и са регистрирани. Но има други, които въобще не са регистрирани, че минават. Освен той, като бордър цар, както се изразяват на английски, като отговаряща за границата, Камала Харис и, разбира се, нейният началник Джо Байден, са пренасели с самолети мигранти от цял свят. Защо това се прави? Не е само за да използват техния почти робски труд, прави се за подмяна на населението. И сега, нека да дадем втори номер. И сега се оказва, че караваните, както ги наричат, тези потоци, които се финансират най-вече от Сорос и соросоидните фондации и от фондация Отворено общество, Института Отворено общество и от фондация Рокфелер, те като чули на 5 вечерта ноември, че Тръмп печели, моментално се разпуснали и повече от половината са тръгнали обратно към Мексико. А от Мексико към там Венецуела, Никарагуа, Ел Салвадор, откъдето е техния произход. Защото Тръмп обеща строги закони първо срещу управителите на тъй наречените градове убежища. И второ, обеща масова депортация на нелегалните, особено когато те са извършили престъпления, независимо по-тежки или по-леки. Съединените щати имат опит в депортирането на нелегални мигранти. Още между 29-та и 39-та година са депортирали между 1 и 2 милиона латиноси някакви. Това е политика, започната още от президента Хърбърт Хувър. Не знам как ще депортират обаче не 1-2, 10, 20, че и 30 милиона. Някой казва, че те са 50 милиона. Там ще бъде използвана армията. Армията трябва да влезе в градовете, за да ги хваща, да ги лови. Това е ефектът Тръмп. Например, много либералния уолк, както ги наричат кмет на град Нью-Йорк, той, разбира се, е цветнокож, обяви, че закрива един остров, който е част от град Нью-Йорк, Рандълс, който беше превърнат в мигрантски лагер.
Освен това, вече май няма да плащат хотелите, в които, нали, хотели от по-ниска категория, в които бяха настанени тези милиони бежанци, а да не говорим, че други просто спяха по улиците в палатки, без палатки и така нататък. Имаме първия ефект на Тръмп. Караваните се разпускат. И то доброволно, защото знаят, че ако бъдат заловени като нелегални в Съединените щати, ги чакат тежки наказания. Те още не са влезли в сила в тия наказания. Тръмп не е подписал нито една заповед. Това би могло да стане едва след повече от 2 месеца, след 20 януари. Но те бягат, което според мен е една много гузна реакция. Искам да се обърна към нашия гост днес, господин Юлиан Ангелов, секретар на партия ВМРО. Благодаря ви, господин Ангелов, че се отзовахте на моята покана. Как мислите, дали тази политика на Тръмп ще има някакво отражение в Европа, защото знаем, че и Европа пренася с самолети мигранти от Африка и от Азия? Първо, нека да пожелая така успех на Доналд Тръмп в новия мандат като президент на Съединените американски щати. И дано всички тези неща, които говореше и по време на кампанията, свързани с нелегалната емиграция, свързана с джендър идеологията и всякакви подобни неща и финансирането на соросоидни организации, наистина да направи така, че да бъдат прекратени тези неща, които са пагубни не само за Америка, а и за Европа, защото те оттам идват. Да. И насърчаването на нелегалната емиграция, както казахте, от демократите и либералите в щатите, тя повлия и за насърчаване на подобна емиграция и към Европа. Те са взаимно свързани тези неща. Една идеология изповядват. Точно, американските политици, които бяха на вас и още са на демократите, те през определени европейски марионетки политици налагаха същите политики и тук в Европа. И ние го виждаме. Ние като първа държава, граничеща с Азия, нали, и прииждащите оттам бежанци, които минават през България, нали, години наред виждаме, че много се влияят наистина тези потоци от бежанци от политиката, която се осъществява от съответните, дали Европейски съюз или щатите. Да, метрополиите. Не само от това, от военните конфликти или някакви други кризи, които се случили в тяхните държави. Така че, ако наистина се затегне тази политика и в щатите, а дай Боже и в Европа, то си в България натиска ще бъде по-малък. Напоследък се наблюдават и в България, че намалява дали заради така наближаващия зимен сезон или по други причини, но и тук не е толкова активен вече трафика на нелегални имигранти. Въпреки, че и тук в близост до вашето студио може да ги виждам ежедневно и по Пиротска, и по улица Цар Симеон, и в района на джамията. Нека да добавя, че трудно може да чуеш вече българска реч. Така е. Около джамията, особено и по Симеон. Да. Има доста, нали, които така се забелязват непрекъснато всеки ден. Така че се надявам, че тази политика на Тръмп ще повлияе върху Европа и върху България. В крайна сметка, обаче, нали, трябва да сме и реалисти, че ако ние като българи, като български политици или нашия парламент и нашето правителство не се държат адекватно и не вземат правилните мерки, всъщност, нали, дори Тръмп или който да е друг в Европа или в Европейски съюз, каквито и мерки да предприемат, ако ние не си пазим нашите граници, ако ние нямаме политика за това да връщаме обратно тези нелегални имигранти да бъдат съдени, глобявани, както иска и Тръмп да го прави в Америка, ще продължим да сме дестинация за нелегални имигранти. Това е факт. Така че това си зависи от нас, като българи, като българско общество и като управление на държавата. Зависи кого ще пратим в парламента, който един ден, надяваме се, ще успее да сформира правителство, което е национално отговорно и патриотично. За сега такъв вариант няма. Какво е мнението и позицията на вашата лична на партия ВМРО за тези циркове, които се разиграват в 51-я парламент? Май наистина отиваме към нови избори през пролетта. Че може и по-рано даже. Така е. Забелязва се, че и това е тенденция от 21-а година до сега. Вече повече от 3 години България е в политическа криза и то в тежка политическа криза. Партиите не желаят да разговарят за това как да се управлява държавата и какви приоритети да има. Всеки гледа да черпи политическия си дивиденд.
Никой не иска да участва, може би, в пряко управление, за да не трупа негативи. И си правят дребните политически сметки на база и на гърба на всъщност на българския народ, за съжаление. Защото дори да бъде измислено някакво правителство в този парламент, не вярвам то да продължи дълго време да съществува като редовен кабинет. Но пък от другата страна и непрекъснатите служебни кабинети, които се нижат в българската политика последните 3-4 години, също не допринасят за това България да е по-стабилна държава и да има и да се вземат адекватни мерки по различни проблеми, които касаят България. България е в един, как да кажа, не само политическа криза, политически застой и до някъде и икономически застой. Защото ние не успяваме да освоим дори средствата, които ни се полагаха като компенсация и за развитие на България и българската економика, свързани с пандемията. Това са милиарди долари, които българската държава не се умява вече толкова години да освои и да ги вкара в българската економика и българите живеят по-добре и по-уредено и по-богато. Това е за съжаление. Виждаме едно боричкане непрекъснато, виждаме, че всичко се върти около това дали Пеевски ще участва или няма да участва в едно бъдещо управление, което, за съжаление, е една грозна гледка в днешно време заради един човек в държавата, който явно си е повярвал, че е най-великия. Българските политици се съобразяват с него и го правят, дори тези, които не го харесват, не искат да работят с него, те го вадят на пиедестал. Този човек е човека държава. Да, така нали, излиза. Така излиза. Той владел прокуратурата, да. Той владел съда, той владел ВСС, той владел българската народна банка. А кой му е позволил да го владее подобно нещо? Да. Вие помните, че ВМРО, като беше 7 години в парламента и участвахме един мандат в управлението на страната, този човек дори не влизаше в парламента. Още от ДПС не идваше, заклеваше се и изчезваше и не влизаше повече. Да. Всички неща, които бяха свързани с фирми на ДПС и така нататък, това беше новото условие на ВМРО и на патриотите тогава, българската държава да се отърве от тези порочни кръгови практики. И наистина, до голяма степен ние успяхме да намалим влиянието и на ДПС, и на подобни хора като Пеевски в българската политика и в българската икономика. Но, за съжаление, виждаме, че от тогава насам и новопоявилите се български политици и така наречените партии от статуквото, които продължават да са, те се съобразяват с един човек, с една структура, която защитава само икономически и интереси на чужди държави, на чужда държава по-точно. Както всички така, знаем, да. ДПС, те няма да станат пробългарска партия, нали? Без значение дали е Доган, Пеевски или който да е друг. Така че от тази гледна точка ние трябва като общество да се направим своите изводи и ако има предсрочни парламентарни избори, не да си стоим вкъщи, да излезем масово да гласуваме и да прекратим тази практика с купуването на гласове, заставянето на хора да гласуват по определен начин от съответния баш местен, който е в дадено село, предприятие и така нататък, или кмет, или какъвто е, какъвто и да е в България. Защото на всички ни е ясно, че тези избори бяха опорочени. Една от причините ВМРО да не участва на тези избори, които минаха, беше именно тази, че участвайки на тези избори, отново гласовете на ВМРО ще бъдат откраднати, както вече няколко пъти се е случило. Да. Ние знаем цялата схема, която действа през тези всички години в България, за съжаление, но тя от година на година или от избор на избор, защото няма и година на година, от избор на избор, смисъл тази порочна практика на корпоративни и купени гласове, нали, тя се засилва и става все повече и повече като процент от общия брой гласове. Според мен на тези наши анализ, който сме си направили от ВМРО, най-малко една трета от гласовете за политическите партии, които са влезли в този парламент сега, са хора купени или корпоративен вот. Да. И това е подмяна не на демокрация, това е подмяна на вота на всички българи. Днес е последния ден за внасяне на жалби в Конституционния съд, нали? Не греша. Там има една жалба за частично касиране на вота. Мисля, че в 52 или 58 секции от партия Възреждане. Има жалба за цялостно касиране на вота от партия Величие. ППДБ-тата са внесли жалба. Аз се съмнявам, че макар и в нов състав, тъй като вече в Конституционния съд от 12 съдии, вече имаме двама посочени от президента Радев. Но дори и в този нов състав, този Конституционния съд ще намери морални сили да обяви
касиране на пълно касиране на изборите и провеждане за нов пак 51-ви парламент. Прави ми впечатление, че докато онези, които стояха в скута на Пеевски, пиха мазно турско кафе, сега искат санитарен кордон срещу него. Очевидно смятат, че по такъв начин ще се изперат от ония позор в 50-я парламент. Борисов не смее да атакува Пеевски фронтално. Казва само, че няма да се коалира с двете протурски партии. Никой не обсъжда въпроса, че тия две протурски партии, ако един ден решат да се обединят, макар да направят една, както се казва, тематична коалиция за определени закони, те представляват втората политическа сила. 49 депутата. И навръх този срам, тази заплаха, имаме един човек, чието образование тъне в мъглата, в мъглите на прехода, чиято квалификация имам предвид, който доведе в София поне от Кърджали 10 автобуса, от Хасково 10 автобуса. Цитирам информациите на BTV на 11-ти първия ден на парламента. Някои хора не знаеха защо отиват. Бяха в повечето случаи роми. Един от тях каза, че призна човека, че са получили по 300 лева, за да дойдат до София, независимо дали разбират или не разбират какво правят. Една ромка, нека да я пуснем, каза, че я получила 60 лева жената. Може ли, колеги, пети номер? По 60 на всичките дали. Пеевски, каква е тази расова дискриминация? Как на едни ти даваш 300 лева, а на ромите само 60 и те милите не разбрали? Мислили, че, ще викат за БСП, за да им вдигне заплатите и там доходите. Нека да видим и този позор. Четвърти номер, колеги. Нас не грижа БСП да вземе властта и да не влечават заплатите. БСП или ДПС? Ами, тук какво е пиши? ДПС. Не ви чух правилно. За ДСП? За ДСП. Искаме да взимаме партията на ДСП. И на този фон довел едно 1000 или едва ли бяха повече роми, неграмотни хора, не могат да четат, както виждате. Не знаят защо са тук. Дошли са за някакви дребни пари. На този фон тази тълпа удързостява този човек да буквално да плюе, да не кажа една по-силна дума, върху президентството. Аз не знам, нека да го пуснем, Пеевски. Мисля, че тук е шести номер първо. Фалшивия псевдо-президент Радев и неговата псевдо-вицепрезидентка Йотова, че следващия път ще бъдеме вътре в президентството, ако позволи да говорят такива неща, а не бъде президент на нацията. Избора е негов. Но както виждам, той е направил избора си да бъде с кълците на пачки. Тази сграда е превърната в сейф, пълен с пачки. Тази сграда! Уу, на Радев! Уу! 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 Неговото време свършва. Аз се извинявам на всички български граждани, че в първия мандат ние го подкрепихме за президент. Извинявайте, че докарахме едно самоблюбено същество, което се интересува само от много кеш! Мистер Кеш! Мистер Кеш! Мистер Кеш! Мистер Кеш! Скоро си отива! Не се притеснявайте! Скоро си отива ли? Пеевски заплашва. Дайте трети номер. Заплашва с конфликт граждански. Трети номер, колеги. Който ние ще бъдем цивилизовани и мирни тук отпред. Ако продължат с това отношение да не ни зачитат, ние със всички средства на демокрацията ще отстоиме нашите права. И аз като вас и вече ги отстоям. Обичам ви! ДПС! ДПС! Предупреждавам също и фалшивия псевдо-президент Радев
и неговата псевдовицепрезидентка Йотова, че следващия път ще бъдем вътре в президентството, ако позволи да говорят такива неща, да не бъде президент на нацията. Избора е негов. Но както виждам, това направо избора си да бъде с кръците на пачки. Тази сграда е превърната в сейф. Бъде с пачки! Тази сграда! Ударане! Така, защо президент е мистер Кеш? Защото Пеевски е раздал кеш, ама говорим за над 100 милиона лева, за да влезе в парламента. А пък президента и президентката вече казаха, че 51-я парламент е нелегитимен. И той затова ги напада. Не от сега, разбира се. Той това нещо го повтаря. Мадам Вей и другите негови мадам ги повтарят в своите издания. Господин Ангелов, кой му дава куража за такива нападки? Това е едно много вулгарно поведение. Той си го разрешава по площадите, пред камерите. Сега в кръга на шегата да кажа, че като гледах тези откази, това ми прилича от сега филма Планета на маймуните, въпреки че Планета на маймуните са доста по-симпатични героите, интелигентните от тая тълпа и от изказването на Пеевски, което видяхме. Ами какво му дава куража? Държавата го остава да си събира или да си бере гласове, нали? Да си бере гласове, както повечето от тези хора. Нали? Берат си тухли, берат си дърва, берат си всичко. С парите, ресурса, явно информацията, която разполага, държи не малка част, да не кажа голяма част от бизнеса, с компромати, с това, че могат да бъдат проверявани по същия начин шефове на полиции, прокурори, съдии. Но това го виждат всички. Да, нали? Няма как да се случи това нещо, без да имаш тези контакти и връзки. Тоест, всеки един от тези хора, който го пази защитава, то оттам му е силата, защото ги държи по някакъв начин. Някой с пари, друг с компромати, трети по някакви си други причини, нали, взаимни. И той изведнъж се получава човека държава, което в 21 век, свободна България, да позволим ние българите подобно нещо да управлява България и българите да зависят от подобно нещо, защото той се държи като подобно нещо. Да, той не се държи като разумен човек, като политик, като някакъв там бивш бизнесмен или настоящ, не го знам вече какъв е. Ние българите позволяваме това нещо. И това се толерира и от определени политици. От Бойко Борисов това се толерира, при това и от Доган, това се толерира, за съжаление, виждаме и от партии, които са сега в парламента, и такива, които се обявяват сега против него. Да, нали? Стояха в скута му. Стояха в скута му. Други, които чуваме, че са други партии, но подкрепени от него и негови хора, са в тези партии и влезли са станали народни представители, защото някой ще каже, това е сферата на така, на клюките, на интригите. Да, но аз съм видял в парламента, че когато почне нещо да се говори, винаги в това нещо има доза истина. Да. И тя излиза наяве. Последствие се вижда. Да. Видяхме как господин Борисов още на първия ден на работа на парламента се обърна, който през цялото време на кампанията адвокатстваше на Пеевски. Нали? Да. Аз това нещо го заявих преди да започне кампанията. Имахме заседание и казах, колеги, ще видите, ще дойде време, Бойко Борисов ще бъде първия борец. И как винаги се е борил с това нещо, явление Пеевски. Нали, това сме го виждали многократно. Нали? Да. Нали? И той още първия работен ден на парламента веднага обърна и почна да се показва като човек, който не иска да работи с Пеевски. Нали? Изолира Пеевски. Да. Утре от други ден ще е най-големия борец срещу него. Обаче не иска санитарен кордон около Пеевски. Внимава, много е внимателен. Не иска, но заяви, че няма да работи с него и с другото ДПС, което де-факто означава същото. Нали? Да, де-факто означава същото. Нали? Да. Това, че не е подписал предложението на ППДБ и така нататък, това си вече там политически тяхни врътки, кой защо подкрепя и подписва. И думите му, които заяви, показват, че той по някакъв начин ще се съобрази с това нещо, защото обществото, между другото, започва да настръхва. Виждаме реакциите на ППДБ, видяхме реакциите и на ГЕРБ и на други подобни за това, което се случи пред Народния театър.
Бойко Борисов особено е притеснен, когато има протести, когато вижда, че хората са недоволни. Това него най-го плаши. Протестите на българите. Да. И вижда, че има подобно нещо. Започват вече българите да излизат и да недоволстват срещу това, което се случва в държавата. Народният театър е едно от нещата, които показва проявление на тази наглост. Тоест, да. Народният театър, тази постановка беше също нагло държане, като Певски да, седно. Да, няма разлика. Да. Видяхме протестите, които бяха в първи работен ден и пред парламента на парламента. Нали? Не говорим на протеста да. На Певски, говорим за другите хора, които бяха дошли там и протестираха. За всичко това, което се случва. Фалшифицирането на изборите. Обаче забележете. Точно. Точно и ВМРО също бяхме там. Да, и протестирахме, но нито един от парламента не излезе да говори на хората. Е, излезе. Лицето Пеевски. Не Пеевски, да. Това е кошмар. Да. Това, между да. Другото, днес... Аз не знам дали излязъл да говори или да така използва езика от филма Планета на маймуните. Ами, говори някой от партиите, примерно Възраждане, Мече, така нататък. Добре, лидерите си пазят тегото, нали, не искат да излязат. Поне един от депутатите да излезе и да говори на тези хора. Те са дошли да протестират срещу фалшифицирането на изборите, вече признато не само от тези жалби, за които споменах, но дори и вице-президента Илияна Йотова не можа да скрие този факт и на въпрос легитимен ли е парламентът, тя каза не. Днеска Радев, както споменах, е казал, че това е наглост на стероиди. Абсолютно. И разиграват сега играта с председателя на Народното събрание не за друго, а защото с помощта на промените на Пеевски, мога да кажа, в Конституцията, те просто блокираха политическия процес. Сега не могат да изберат председател на Народното събрание не за друго, а защото според поправките на Пеевски, той един ден може да стане служебен министър-председател и с своя кабинет да проведе следващите избори, което много ги плаши. Това е причината заради този блокаж. Така е. Как обаче ще се разплете този възел? Се Главчев ще управлява до пролета, така ли? Така, слушах последните 2-3 дни различни анализатори, които споделят едно мнение, което и на мене не ми е чуждо. Това много е изгодно в момента с тия служебни правителства на част от политическата така върхушка да, в България. Никой не носи отговорност там. Правя всеки в това служебно правителство, всеки си има човек, хора, назначения, върви си им далаверката, бизнеса, има избори, крият ги, пазят ги по избори. Така че защо да правят редовно правителство, защо да носи някой отговорност, като може да си има така служебно. То не случайно беше направена тази поправка в Конституцията. Тук не беше само това, дайте да урежем на президента правомощията. Тук беше как да си натаманим машинката, да си капе. Да. И нашия интерес да е защитен. И те си го направиха. За съжаление. Нали? Те го направиха. Така че, наистина зависи от това, кой ще е следващия председател на Народно събрание и ако има избори, дали той ще се съгласи, нали, да бъде служебен премиер. Не знам дали ще стигнат до някакво споразумение политическите партии. Може би в крайна сметка, ако се разберат да изберат един или най-възрастния, както е този, който в момента председателство Кирилов, да, от ИТН, който е, може би биха го подкрепили, примерно ГЕРБ или други, с условието, че той няма да се съгласи да е служебен премиер, примерно. Да. Нали, не, нали, да, тече пазарлък. Точно, тече пазарлък. Виждаме, че водят се някакви разговори, но не е ясно какви разговори се водят. Всеки му мирише на следващи избори, никой не иска рязко да взема позиция някаква или да поема някакъв ангажимент, защото ако дойдат едни избори, неговата партия или коалиция ще имат естествено негатив от това. Както казахте, че не са излезли на протеста отвънка при хората ми, да, даже включително Костадин Костадинов, председател на Възраждане, той се държа като партия на статуквото. Сутринта, когато хората са на протест, той даваше интервюта пред медиите, обясняваше как ето всички купували и тези, които протестирали, те купували отвънка. Той ще даде примери за секциите, как така, как иначе. Ама ти излез и кажи, да, купували се гласове, защити, а не срещу някого конкретно или нещо подобно, той тръгна да защитава статуквото и парламента, който е избран в момента. Да, което не е редно. Аз не мога да разбера.
Това е една от причините, България да е в този политически застой, за да не кажа това политическо загниване. Няма в момента в този парламент, пък и в предишния, лидер, който да обединява. Няма кой. Къде е проблема? Аз съм се питала много пъти. Какъв е нашия национален идеал в момента? Ние към какво се стремим? Къде вървим? Ето, сменят се гигантски сътресения по света, сменят се парадигми, философии, ако щете, за управлението на света. Ще се променят държавни граници. Ние нямаме един стабилен политик. Изключвам Радев, той най-стабилно стои в момента. Но всичко останало е някаква дреб. Ако всичко остане така, както е сега, при този огромен общ избирателен списък, според който българите имащи право на глас са 6 милиона 601 хиляди, което не е вярно, разбира се, при този избирателен кодекс, те пак ще се възпроизведат тези недоразумения политически, които пълнят. Пък Пеевски може да изкара и по-висок резултат. Той като нищо ще стане министър-председател един ден, ако така продължава. Не вярвам. В България сме виждали много така неща, от които не се гордим като българи, но чак до там да стигнем, не вярвам. Просто защото в крайна сметка разума в конкретния случай на българите ще наделее. Нали, тук не го визирам включително и населението, което в България е и мюсюлманско и така нататък. Нали, то не харесва Пеевски или пък и Доган. Нали. В смисъл там въпросът е, в тази община има работа за тебе и тебе, ако си тук с нас. Нали, в смисъл на всички ясно. Но в един момент на тези хора ще им писне. И няма как да, нали, да надскочи себе си Пеевски. Така си мисля аз поне. И в тази сложна ситуация виждаме, че ви споменахте Радев, че стои най-стабилен. Тя, може би сте гледали Гордана Силяновска на среща в Баку. Пак се прегръщаха в Азербайджан. Да, много в Баку, го обича тази жена. Да, в Баку, където каза, че в България всичко е менливо, нали? Да. Променливо, но само президента бил стабилен. Нали? Да. Нали, похвали го така. В смисъл, там има една поговорка, нали, която няма да я кажа, нали, за премиера как го играе, президента как го играе, нали, на доброто и лошото ченге, нали, но има така. Но нека да припомним, че и президента, дори в момента да изглежда като авторитетна фигура, той от него не зависи нищо. Освен това, нали, и в Конституцията му отрязаха правомощията. Нали? Да, или му заобикалят правомощия по всякакъв друг начин. То не зависи от него нищо, освен това да излиза да говори и да казва това, което мисли за правилно или неправилно. Нали, това може да прави и да влияе на обществото, което не е малко също. Но нека да погледнем пък и той благодаря на кого стана президент. Да върнем времето назад. Ами самият Делян Пеевски каза, че в първия му мандат ДПС го е подкрепил. Да, да. Аз спомня, защото ние тогава имаха Каракачанов, беше кандидат за президент, направихме трети резултат, патриотите, помните. ДПС застанаха, вижда се по секции, зад него, зад Радев. А кой позволи на Радев да спечели също? Бойко Борисов издигна кандидатура, която към този момент, нали, не беше избираема и не водеха никаква кампания, което показва, че тук имаше някакви договорки и зад кулисия. Нали, за да не кажат, Бойко Борисов е диктатора в България, той владее общини, владее парламент, правителство, президентство, всичко. Вся власт съветъв. Нали. Да. И по тази причина да покаже, нали, всичко, за съжаление, всичко е така, едни зад кулисни игри. И той, аз не казвам, че Радев не се е дистанцирал вече от тези си неща, които са били зад него през това време, но фактите са си факти. Нали. Да, след това излезе като си умрука за борец за свобода, но преди да излезе борец за свобода, нали, едни фактори го подкрепиха да стане президент. Така че е хубаво да си ги припомним и тия неща, защото днеска Радев е така. Да. Утре обаче помним и кой ни докара Кирчо и Кокорчо. Той. Нали? Да. Помним и тая работа. Ама тук много му помогна. Помним и как така леко ИТН негласно, нали, подкрепеше, нали, и до ден днешен. Да. Нали? И какво направиха те? Дойде вълната 21-а година ИТН след обеда и станаха първа политическа сила, ли какво беше там тогава. И какво не формираха правителство. Да. Нали? Така беше. Нените избори и предадоха всъщност вота на българите. Значи, смисъл, и той си има неговите политически грешки и вини.
Нали, няма безгрешни политици. Но в крайна сметка все пак е някакъв, как да кажа, като арбитър пред обществото, нали, за справедливото и несправедливото, което му се отдава. И хората си го мислят същото, което казва той. Нали, смисъл, нали, не е по-различно. И когато го чуеш от президента на държава, вече е съвсем друго внушението, нали, мислите на хората. Така че се надявам за напред и той да не допуска повече политически грешки, нали, още повече, ако тръгне да прави политическа партия, защото вече там, нали, играта е съвсем друга. Това не си президента, който излиза, нали, на ходи с делегации наляво, надясно, казва каквото мисли, нещо си, нали, смисъл, защото реално президентската институция вече в момента България е като малко, малко по-високо ниво от германската президентска институция, да, че там парламента избира президента. Да. Да. Тоест, вие смятате, че има реален шанс той да напусне Дондуков 2 и да оглави движение, казва. Това отдавна се говори, но винаги до сега от президентството са подавали сигнали, че той не планира подобен ход. Но ако той не планира подобен ход и смята да го отложи за след втория си мандат, той много ще закъснее. 27-ма година вече ще е късно. Познавайки така хора, нали, които също са близки до президента по някакъв начин, а и виждайки така и при него така две-три течения има, които са за пропрезидентска, да, партия, ги наблюдаваме, че така активно поне от последната година търсят хора по места в страната за подобно нещо. Нали, това го чуваме от наши хора, които са звънели, тук ще се прави еди, да, какво си виж, са включители и така нататък. Да. Така че той може да го отрича, но хората, които са зад него, работят в тази насока и може би очакват удачния момент. До момента сме чували 2-3 пъти за моменти, в които той ще излезе, че му е написано дори словото, за да излезе, да обяви този, да, проект и така нататък. Но най-вероятно той все пак като бивш военен, нали, човек, който трябва да преценява ситуациите, нали, по време на учение, на война и на каквото е да е друго, ти трябва да знаеш кога да атакуваш. Нали. Да, той сигурно знае, да, учил. И виждайки, нали, общо взето в България почти всеки ден има нещо, което ти дава повод да излезеш, но може би очаква някакъв по-голям повод или криза, в който да излезе той като спасител, за да може да натрупа голям политически дивиденд, неговото политическо примерно творение, което, да, измисля, за да има, как да кажа, не да стане първа политическа сила, защото и ГЕРБ са първа политическа сила в момента, ма какво от това? Да. Нали, и предния първен бяха първа политическа сила, но какво от това? От 7-те, нали, целта му ще бъде да може да накара негласуващите, разочарованите, той ще дръпне от всички партии. Нали? Тук е безспорно. Да. Нали? Към момента говоря, като авторитет, ако не направи големи политически грешки. Неговата цел, според мен, е поне смисъл, тук не мога да кажа, че имам някаква информация или нещо, изчаква голямото събитие, което да му даде възможност той, като излезе като спасител на нацията, да вземе почти, деца казва, с разпределението 50% от народните представители, за да може да управлява самостоятелно или почти самостоятелно. Защото влизайки той 30% в парламента и стоят ГЕРБ, Пеевски, yeah, ДПС, Възраждане, разни други, те веднага ще влезе в цялата какаманга. Нали? Какво като, yeah, е първи, няма да може да направи правителство или ще го направи с някой, че след 6 месеца ще го бутнат нарочно, за да го провалят и така нататък. Нали? Виждали сме го в политиката. Yeah. Така че може би иска да играе на сигурност. Да, значи смятате, че той чака голямо събитие, което ще е негативно за България, за да излезе като спасител. И може би към края на мандата му ще бъде. Не точно самия край. Да. Не точно самия край, преди края. Да. Въпреки, че следващата идва новата година, може да България да случат и такива неща, дето, дали, може да се случи и по-рано. Нали? Така се говори пък. Дали ще го направи или не, вече въпрос, може би, и на негова лична преценка. Да, аз забелязвам, че покрай избора на Тръмп и там споровете, дали и за колко време ще прекрати украинската война специално, се чуват и други гласове. Например, нека да дадем девети номер, колеги, едно известие от днес във вестник Труд. Професор Андрей Безруков, който е полковник от разузнаването и преподавател в МГИМО, това е Московския държавен университет за международни отношения, много реномиран вуз, казва, че Русия
извинете, Русия трябва да се готви за продължителна война 20 на години. Сега, това ме накара да си спомня едно изявление на адмирал Роб Бауер, който е председател на военния комитет на НАТО от 18 януари тази година, когато обявяваха Steadfast Defender, най-голямото учение през последните десетилетия, непоколебим защитник. Роб Бауер каза, че европейските народи трябва да се готвят за 20 годишна война. Искам да го пусна, ако може, колеги, 8 номер. We today announced the kickoff of Exercise Steadfast Defender 2024, which commences next week and runs through May. Steadfast Defender 24 will be the largest NATO exercise in decades, with participation from approximately 90,000 forces from all 31 allies, plus our good partner Sweden. The alliance will demonstrate its ability to reinforce the Euro-Atlantic area via transatlantic movement of forces from North America. This reinforcement will occur during a simulated emerging conflict scenario against a near-peer adversary. Steadfast Defender 24 will be a clear demonstration of our unity, our strength, and our determination to protect each other, to protect, of course, our values and the rules-based international order. Industrial base that is able to produce weapons and ammunition fast enough. Sorry, the big difference with a year ago, I would say, Terry, is that there's a lot of things that have happened in the armed forces and in the defense organizations. What hasn't happened is in our societies the understanding that it is more than the military that has to be able to operate in a conflict or in a war. It is the whole of society that will get involved, whether we like it or not. That realization, we didn't talk about that much a year ago. If you look back the last year, what has happened in our alliance with regard to the battle groups that we set up, if you look back to the training, the fact that we now have Steadfast Defender with 90,000 troops, that is a record number. That is a record number of troops that we can bring to bear and have an exercise with in that size. Across the alliance, across the ocean, from the US to Europe, in Europe. That is a big change. People find it a surprise and as a result buy a radio on batteries. That is great. It is part of the package that the Swedish government is talking about. You need to have water, you need to have a radio on batteries, and you need to have a flashlight on batteries to make sure that you can survive the first 36 hours. Things like that. That's simple things. But it starts there. The realization that not everything is plannable, not everything is going to be honky-dory in the next 20 years. I'm not saying it is going wrong tomorrow, but we have to realize it's not a given that we are in peace. And that's why we have the plans. Така, господин Ангелов, този нидерландски адмирал обявява, че ние всички, европейците и държавите от НАТО, нациите от НАТО, трябва да си подготвим фенерчета, транзистори на батерии и вода за 36 часа, защото войната щяла да продължи 20 години. Трябва ли да... съчетавам го с изявлението на този полковник професор Безруков, който също казва, че Русия трябва да се готви за 20 годишна война. Доколко реалистични са, само с едно изречение, тъй като предаването свършва, ние ще продължим тая тема и по-нататък. Ами те не са случайни. Не са случайни тези съвпадения. Нали, не са случайни тези съвпадения. Сега, дали визират войната в Украина и други подобни конфликти или директна война, нали, вече е друг въпрос. Нали? Но да. В крайна сметка те и войната в Украина и в Близкия изток, това, което се случва и навсякъде по света, касае всички нас. Нали? То реално си е в момента като почти трета световна война. Нали? С толкова много конфликти, които са в момента в света. И България, между другото, той може да не изглежда, нали, това смешно за фенерчета и така нататък, но
Ние като държава ние трябва да сме готови. Трябва да се подготвим. Трябва да сме готови и да нямаме лидери, които да защитят точно, страната. Точно, трябва да има и лидери, трябва да имаме и възможности да защитим страната и да осигурим всичко, което е нужно, ако се случи нещо по-дома. Аз не съм сигурен, че към момента разполагаме с това да защитим страната и да може да осигурим това, което ще е нужно за хората, тук ако се случи нещо по-дома. Да, за съжаление е така. Всички и цените се вдигат, но както и да е. Предаването свършва. Ние ще продължим темата за тази мрачна перспектива, 20-годишната война, заради която НАТО тренира, какво може да промени Тръмп, какво не може. Това пренасене, забелязахте ли, на войни на американската армия през Атлантика. Завършвам само с изявлението, че на 27 ноември, изявление на ВМРО, на 27 ноември има отново шествие срещу Ньой. Искам да покажа и този красив календар. Ето, това е подарък за госпожа Ташева от ВМРО. Да, благодаря много. Новия календар на ВМРО за 2025 година. 140 години от Съединението на България с една литография, отпечатана в това време в Виена. Така че всеки от вашите зрители може да получи, да влезе на страницата на ВМРО, да види контактите по страната и може да се здобие безплатно с такъв календар. А на 27 ноември традиционно каним всички пред НДК в градинката на Лъва, 18:30 за факелното шествие протестно срещу срамния Ньойски договор, който ВМРО организира традиционно като шествие в цялата страна и в София. Заповядайте, да, госпожо Ташева. Благодаря много, много е красив календара. Казвам ви довиждане, скъпи зрители, до следващия четвъртък в 17:15 в предаването срещу течението. Останете с телевизията на България.